черпи енергия от тази наистина много спокойна и умекотена планина Родопите. У всеки от тях, без значение от възрастта му, се стоява тихата мъдрост на стария планинец. В селото се намира известната махала Воденицата. Заведението се помещава в стара реставрирана воденица, построена в родопски стил на левия бряг на реката, която минава през селото. Механата предлага на гостите си традиционните родопски специалитети, а също така има и фолклорна програма. С село Стойките е свързан един много интересен факт. В землището на селото е открит сребърен медал от първите олимпийски игри в Атина през 1896 година. Според историци, този медал принадлежи на местен жител, известен непобедим борец в Родопа планина. Според учените и историци, борецът е бил овчар и във всички битки по съборите в района той е бил победител. Има доказателства, че по времето на Олимпиадата е бил в Гърция. Така, според учените, той е първият българин, участвал на Олимпиада и първият български олимпийски шампион.